Винаги нещата не са такива, каквито ти ги представят. Те винаги имат план Б. И план Б кой е? Мудрия ми Иран, роба, ние не са роби, те са убити. 90% от тези конспиративни работи ги създават те. Ние трябва нашите деца да запазим нашата чиста нация тук. Системата не може да се победи, но може да се надхитри. Драги приятели, надявам се предстоящото предаване да представлява интерес за вас най-малко поради 3 причини. Първата причина се корени в това, че дори и на най-високо международно ниво положението изглежда като някакъв уличен побой, в който раздаването на улична справедливост взима връх над абсолютно всичко. Второ, все по-ясно и по-ясно става, че голямото разделение между хората, обитаващи нашата планета, не е основано на расови, етнически, религиозни или каквито и да било други признаци, а най-вече върху наличието на здрав разум или отсъствието на такъв. И трето, поради малкия брой хора, които, за съжаление, поне по мои наблюдения, са надарени от Бог със здрав разум, ще се наложи все повече и повече хора, които имаме много различен произход и много различна въобще обстановка на съществуване, да се събираме и да общуваме помежду си, да говорим помежду си и да се изслушваме точно въз основа на обединяващия признак – здрав разум. Искам да благодаря на моя приятел Росен за това, че той представляваше домакина на разговора, който ще гледате, и също така искам да благодаря на моя гост, който мъжки удържа на своята дума да не засягаме вътрешно-политически теми, нито да обсъждаме особените съдебни драми, в които той участва. И така, дами и господа, представям ви моя разговор с Киро Брейка, или иначе казано господин Кирил Кирилов от село Павел.